Бяхме в Смолян при социалните и проведохме първата среща между майката и детето. От приемното семейство докараха бебето в социалната служба и тя имаше възможност да го види за първи път. И след като тя не е имала възможността въобще да го докосне в болница. Да, това почти месец вече, както е родено бебето. Каква беше реакцията на майката като видя? Разбира се, беше, разплака се, беше в изключително... Как да го... Не мога да го опиша, просто всяка майка би трябвало да си го представи какво било. Мисля, че за нея беше един уникален момент, срещни с собствената си рожба след едномесечна пауза. Вие и адвокат Петър Николов също се срещна с майката днес. Какво смятате да правите от тук нататък? Процедурата е следната. Проведохме среща с социалните и започваме процедура по връщането на детето. В момента има доноси, които са абсолютно неверни, след като аз се запознах с семейството, че едва ли не бабата била алкохоличка, майката била едва ли не бавно развиваща, едва ли не знае от кой било детето. След като направихме проверка в селото и разговаряхме с множество с нейни съселени, се установи, че тя има връзка с един човек от 2 години, от който е детето. Жената, току-що случайно се срещнаме пред социалната служба с една нейна бивша учителка на майката, която потвърди, че тя е била напълно нормална нейна ученичка, много добра дори. А майката, аз мога да кажа единствено, че тя обича да казва истината, пък хората срещу които обичат да казват истината, ще измислят такива неща за тях, ще едва ли не била алкохоличка. Това е, според нас, има друга причина за това нещо, след като вчера едно момче от селото, което ни помага, Радомир се казва, е разговарял с синът на кмета на селото и синът на кмета на селото е казал на въпросното момче, цитирам, вас, ако цял живот ви плюе, вие какво бихте направили. Така че за нас няма абсолютно никакво съмнение, че става въпрос за оправяне на лични дразги чрез намесване на две нови поколения. Тоест, за да се отмъсти на майката, на бабата, се наказва майката и първородното и първородния и син. Наистина, доста неприятно. Да, разбира се, че неприятно. Аз казвам като факт, че какво имаме. Да. Всеки може да си направи собствения коментар. Относно процедурата, която ще задействаме, започваме да доказваме тези измислени обстоятелства по доноси са неистински, с експертизи. Ще атакуваме заповедта пред административно-процесуалния кодекс, ще представим доказателства за делото на 21-ви за потвърждаването на исковата молба за временната мерка за незабавна защита спрямо детето. Ще се опитаме и да възстановим срока по АПК. Ако не успеем, ще заведем дело по гражданско-процесуалния кодекс, с което ще докажем родителска капацитет на майката, който за нас е наличен и както е бил наличен и във всеки един момент. Искам да направя малко уточнение също, че това дете, това бебе е било явно наблюдавано и още по време на бременността байката е получавала заплахи или обиди, както мога да ги нарека, от социални служители, които са казвали, че ще взема детето, защото тя не била никаква майка. Общо взето, абсолютно в разрез с всякаква нормална житейска или социална етика на социални служители. Ще доведем случая до края с адвокат Петър Николов. Днеска получихме и пълномощно да се задейства и по юридически път за процедурата. Така че смятаме, че в най-скоро време ще успеем да върнем детето при неговата биологична майка, където му е мястото и където трябва да израсте всяко дете, освен ако майката и родителите са напълно неморални или не упражняват насилие спрямо децата, както знаете, за този случай, за конкретния случай не става въпрос за такова нещо. Освен това искам да уточня, че съгласно закона,
следва да предоставят възможността да бъде гледано детето първо на роднини, на биологичните родители на майката, което не е сторено, и те нямат декларация, с която роднини, които са близки на семейството, на които първо трябва да бъде предложено детето за временно настаняване, няма такива декларации и те направо са го предоставили на чуждо приемно семейство, което съгласно наказателния кодекс е престъпление срещу семейството и младеща, за което ние ще сигнализираме и прокуратурата. Да, добре, благодаря ти за това включване. Очаквам да поддържаме връзка за развитието на тази тема. Разбира се, ще ви държа във връзка. Вярвам, че за много хора тази тема е изключително важна, тъй като е доста наболял проблем. Бъдете сигурни, че ще се оправим за този казус, но ние искаме да вървим от частното към общото и тази работа на парче, която извършваме ние с нашия юридически комитет, да се превърне в тенденция и да не се случват такива неща въобще, извършвани от социални служби. Добре, благодаря за това включване. Това беше Петър Низамов.